Здравейте всички! Добре дошли в отбори, важни гости, публика. Благодаря на всички, че уважихте третия поред традиционен турнир за купата на кмета на град Русе. Като дори самият кмет присъства и ще открие турнира. Аплодисменти, моля! Тази година турнира е в формат за момичета и жени, без ограничение във възрастта. Отборите и участници са домакините Любо Ганев Автосвят, Варна БКС и отборите на Перун 23. Перун 1, извинявам се. Сега ще дам думата на човека, който стои за всичко това, господин Сашо Тодоров, нашия уважаван треньор. Уважаеми господин Милков, уважаеми гости, ръководители, родители, състезатели, благодаря ви за ентусиазма, който проявявате, тренирате и се изявявате в залата по волейбол. Волейбол е един спорт, който обединява всички. Желая от сърце много здраве и успехи на всички участници в днескашния турнир и да имаме, дай Боже, за до година да поканим отново господин Милков да открие турнир вече на много по-високо ниво с участник от Любо Ганев клуб по волейбол жени в Демат Сливен. Сега сме подготвили един специален подарък за нашия уважаван кмет, който ще бъде поднесен от Димана, която е капитан на нашия най-успешен отбор за изминалия сезон, момичета до 13 години, които станаха златни медалисти. И сега думата ще даде на господин кмета, който ще открие турнира по волейбол за тази година. Уважаеми господин Тодоров, скъпи Сашо, Христо, мили състезатели, треньори и родители, за мен е чест в Русе да се състои за трети път турнир, който формално да бъде за купата на кмета. Истината обаче е, че волейболният свят в тази част на нашата страна, в България, се събира днес тук, за да покажете, че нивото на волейбола в България наистина е много високо. Че сте едни интелигентни, които не тренират волейбол само защото уважават треньорите си и защото семействата са решили. Победите за вас са победи за България. Ние го видяхме сега на последното европейско първенство. Затова ви благодаря от сърце за всички усилия, които вие влагате в играта и знам, че усъвършенствате не само себе си и славата не е само за клуба и за треньорите, но и за родните ви места, за Русе, за Варна, но и за България. Затова за мен днес е чест. Много благодаря за прекрасен подарък. Ще направиш възможно други път да бъда с тениската. А в качеството ми на кмет, поздравителен адрес за господин Тодоров. В качеството ми на кмет обаче, преди да връча адреса, казвам, че действително за нас е огромна отговорност да развиваме залата, да развиваме и другите зали в Русе, за да може да играете в по-добри условия, в реални условия, реално да имате височината, която ви е необходима. Успех на всички, без контузии и обявявам официално турнира за открит.
Сега ще дадем думата на господин Андрей Йорданов, който е регионален отговорник за развитието на нашия регион Добруджа по волейбол. Благодаря. От името на Българска федерация волейбол изключително много се радвам, че присъствам на този волейболен празник, на поредния турнир за купата на кмета на град Русе. Искам да поздравя господин Сашо Тодоров за всичко това, което прави за развитието на волейбола в региона и в частност в град Русе. Искам да му пожелая много още здраве и много волейболни сърца да бъдат запалени на русенски деца. Да поздравя родителите, които са тук, за това, че са насочили техните деца да се развиват в един такъв интелигентен спорт, за това, че ги подкрепяте и сте до тях. Благодаря и на община Русе в лицето на господин кмета, господин Милков, за това, че подкрепя такива проекти, такъв спортен проект, но той не е само спортен, той е социален, защото развива децата, помага им да бъдат далеч от наркотици, от алкохол, от компютрите, от телефоните дори. Затова само аплодисменти за община Русе. Благодаря на отборите, на домакините, на момичетата от Любоганев, Автосвят, на гостите от град Варна, Перун 1 и Варна ДКС, че са тук и че допринасят за организацията и провеждането на този волейболен празник. Предстои един тежък сезон, искам да ви пожелая да сте здрави и много успешни.